Благодаря, Стефи. Искам първо да благодаря на Стефи и на Калоян за това, че сега съм тук пред вас в ролята на споделящ. Всъщност, те не бяха ме предвидели. Ще ви разкрия една тайна. Обаче, аз напоследък много експериментирам и казах на Калоян, трябва да ми дадеш поне 15 минути, нали, за да споделя. Той се съгласи и затова в момента съм пред вас. Сега, първо искам да ви попитам, как се чувствате след храната на обяд? Хареса ли ви? И теб ти хареса. Други мнения? Хареса ви. Нещо да усещате, нещо как да споделите, като ако сте се наблюдавали, нещо по-различно, като преживяване, като усещане вътре в организма, изобщо в емоцията. Някой опитва ли се така да се наблюдава или нямахте време да се наблюдавате? Аз се чувствам доста заситена. Доста заситена. Фантазията ли ядахте? Да. Някой друг да сподели нещо? Така, сега аз съм решила да ви разкривам тайни. И това беше първата тайна. Сега ще ви разкрия и няколко тайни относно храната. А тайните всъщност са истини, нали знаете? Те затова са тайни, защото истините не винаги се казват така явно. Но аз сега ще ви казвам тайни, т.е. ще ви споделям истини. Значи, храната тук в Идея Вита я приготвяме по малко така особени начини за много хора, но за нас естествени. Тоест, първото нещо, което е, като приготвяме храната, ние си мислим за хората като за гости. Значи аз, моето вкъщи, съм се го пренесла тук, нашето семейство. И когато приготвяме храната за хората, които ще дойдат да я консумират, ние приготвяме така, все едно чакаме скъпи гости, наши приятели. Тоест, нали разбирате, най-доброто. Даже имах един такъв случай с наш служител преди няколко месеца. Беше останала една последна порция супа и аз се бях оставила за сина ми, който трябваше да дойде втора смена, защото беше минало обаче времето за обедно хранене и просто нямаше повече хора. Идва кот с токалки. Умрял от глад. Много, много гладен и казва, цял квартал доколих и никъде няма вегетарианско нещо да хапна. Имате ли нещо за хапване? И аз с чиста съвест буквално му дадах последната супа, дадах му и две филийки хляб. Той беше безкрайно доволен и това се случваше пред очите на тази служителка и тя казва, за пръв път виждам такова нещо. Майка да лиши детето си от храна. За нея това беше просто някаква такова. И аз казвам, а как? Естествено, че човек е гладен, сина ми може нещо на пътя му да е хапнал, нали не се знае. Така че тук се случват едни такива неща, които за нас са нормални, но все още в обществото не са чак толкова. Специално за тази храна, която вие днес консумирахте, с нощи, когато я приготвяхме фантазията, тя се приготвя малко по-рано, защото е по-хубава, когато отлежи. В нея има такива лимец, кълнове, нали аз ви споделих. С Лили, с която приготвяхме храната, слагаме в фурната да печем фантазията, пускаме си народна музика и играем хора. Значи отзад се пече, отпред се играе. Така че ако някой е летяйки фантазията, му се така дощяло нещо, така да се впусне в някакви такива палави стъпки, да знаете, че това е от фантазията. Другото, което правим е да пеем. Значи много често го правим това, когато приготвяме храната, да пеем и обикновено пеем едни такива неща, които са, така, модерно казано, високо вибрационни. Значи песни на учителя напоследък, някакви дори църковни такива. Аз се опитвам. Български народни песни, е такива неща. И това се усеща. Правим си много експерименти, нали, в хубавия смисъл на думата. Опитваме с хората, които идват да се хранят при нас, с нашите гости, как те усещат и как възприемат тази храна, която ние им предлагаме.
И наистина хората го усещат, разбират го. Дори понякога, дори да не знаят, нали, какво ядат, след това самите им тела го усещат, душата им го усеща понякога. Няма как да не усещаш нещо, което е приготвено с любов, нали, и приготвено по един такъв начин, т.е. човека, който го приготвя, си излива душата вътре. Нали, с песни, с танци, както ви казах нощи. И ние смятаме, че това е важно. Важно е по един такъв начин да се приготвя храната, която вкарваме в нашите тела. Тук вече и преждеговорившите споменаха за това, че е важно да знаем, да осъзнаваме всъщност какво вкарваме в телата. Така ние разбираме осъзнатото хранене. И се опитваме да го правим. Нали? Много е важно не само да го знаем, не само да го четем, а да го правим и да го живеем. Миналата година си направихме още един експеримент с хората, които се хранят при нас редовно на обяд, има такива. И пуснахме една анкета. Просто да споделят няколко въпросчета бяхме задали. Примерно как са се хранили преди, като са дошли тук за пръв път, какво им е направило най-силно впечатление, наложило ли се да си променят вкусовете, например, как приемат нашата храна, дали нещо ново са научили, след това дали нещо се е променило в техните навици и защо е такива неща и получихме невероятни резултати. Буквално аз не очаквах чак толкова много позитивно, в позитивен план да е храната да променя хората. Наистина беше уникално. Значи една част от хората споделяха, че в чисто емоционален план, след като се нахранят тук и се върнат, например, в офиса или в къщи или където и да са, се чувстват някакси вдъхновени, някакси им е леко. Което за мен беше уникално. Нали, обикновено, когато се нахраним, ни става тежко. Нали, заситено някакси. Някои хора споделиха, че ни става леко от това, че са яли. Това беше уникално. Други споделяха, например, че някои неразположения, които са имали в стомасите на чисто физиологично ниво, са отшумяли без абсолютно нищо да правят, нали, да взимат някакви допълнителни мерки. И наистина много често в началото, когато особено готвихме аюрведични ястия, и те са с повече подправки и хората малко така дистанцирано се отнасяха и казваха, ама тук има черен пипер, но има и куркума, но и кориандър, и кимион, и много, защото те аюрведичните манджи са обикновено с десетина такива най-различни подправки и тези, които имаха проблеми, казваха, аз не мога да ям черен пипер, аз не мога да ям това, не мога. И ние съответно казахме, не се пак опитайте, нали, не го отричайте така, защото в аюрведичните ястия нещата са много балансирани. Така че сума сумарно и на вкусово, и на енергийно ниво, те са благоприятни за стомаха. Ние подбираме такива, каквито горе-долу се приемат добре от всичките доши. Нали, не си позволяваме много някакви силно изразени такива в някаква насока ястия да приготвяме. И тези хора, които отначало, нали, ни казваха, аз това не ям, това не ям, защото, нали, имам проблеми, след това изведнъж така сами се очудваха и казваха, ама как, аз за пръв път това ми се случва, оказва се, че с гастрити, с колити, с някакви такива чревни неразположения, те приемат много добре аюрведичната кухня. И не само нея, а дори и тази китайска, която аз тук съм си донесла и книжките. Значи тази книжка за мен е много важна. Аз съм я показвала и на други такива подобни събития. Това е една книжка, която е написана много отговорно, много достъпно и тя е наръчник, с който човек може да се реши много проблеми. И
наистина за, за тези, които са решили да се хранят здравословно, е много, много добра. От нея също ние използваме рецепти. Значи тя е наръчник на билките, билките като храна. Това го... 36 билки за здраве се нарича. Продава се на много места, при нас също я има, но за мен тя е наръчник. Повечето от билките, може би 99% ги има тук, в растат в България. Другия 1% се продават в България, не са български. Та, от тази книжка има едни много екзотични супи и дори такива салати, които ние приготвяме и хората от началото разберат какво е, защото ние абсолютно всичко казваме. Нали, какво съдържа, как се приготвя, това е част от, от нещата, които смятаме за важни. И те казват, но как, то има вътре и това и онова, аз такова не мога. И след това, като го пият, казвам, но тя е вълшебна. И аз им казвам, но тя точно така се нарича. Вълшебна китайска суп. Така че, вие днес, това, което опитахте, наистина някои от нещата бяха вълшебни. А някой да забелязате какво имаше в салатата, които ядахте салата? Моля? Така, цветя. Кой каза цветя? Правилен отговор. Имаме участник, който е познал жълт кантарион. Така че някой, ако има стомашни разположения, жълтия кантарион със сигурност ги е облегчил. Значи ние си позволяваме да използваме билките в салатите абсолютно. Имаше, ще ви открия, също унгарски спанак от градина Вита. Имаше къдръв мърданос. Имаше живовляк. Той няма как да го разберете, защото беше много ситно, така финно нарязан, нали, за да не се усеща много. Всичките тези неща са много важни и много добре пасват. Така че днес със сигурност сте яли една много здравословна храна, приготвена с любов. То ние така сме се сложили като девиз, правим всичко с любов. И не защото наистина е така, 100% не сме успели, но защото знаем, че когато се го поставим и когато го повтаряме и се опитваме да го правим и да го живеем, то един ден ще се случи. Тоест наистина всичко да правим с любов. Така, сега ще ми позволите да седна, защото съм с топчето, не го виждате. Това е по повод Веско, който каза да не вярвате на такива, които изглеждат зле. И аз понеже реших, че трябва да ми повярвате, затова се обляках да видите колко добре изглеждам. Така. Сега, само да приключа с книжките. Другата книжка, която искам да ви върна внимание, това е Вкусът на Юрведа. Донесаха ни я преди няколко дни. Аз знаех отдавна за тази книжка. Тя съдържа част от нещата, които ние тук също готвим, просто защото Юрий има пръст в тази работа. Искам да му благодаря специално. Юрведа беше стъпало в моя път към съзнателното и здравословно хранене. И то едно много голямо стъпало. Стъпалото, което според мен е наистина за някои хора може да, както за Юри, нали спомена, че е било лесно да мина от месоядство към вегетарианство, но за някои хора това стъпало наистина е много високо. За мен то също беше много високо. Значи, моят път в съзнателното хранене, както го споделих и на Краси от Осури, започва от страданието. Този път е доста неприятен, бих казала, като изживяване, но пък е много бърз и много благодатен. И аз съм благодарна за това, че съм си избрала такъв път, защото наистина страданието много бързо придвижва напред, много бързо извисява и осъзнава. И се оказва, че и такива високи стъпала, като вегетарианството, нали, когато ти се наложи, няма как, трябва да ги изкачиш.
Така че голямото стъпало за вегетарианство за мен спасението беше аюрведа. Защо? Защото първите месеци, след като ми се наложи, нали казвам, наложи да спра месото, а не по мое желание, аз бях постоянно гладна. 6 месеца неистов глад. Значи, толкова съм се била сраснала с това чувство за ситост в стомаха, което дава месото, или което стои дълго време да се преработва там и да се случват на такива физико-химични процеси, че след като го спрях, аз просто нямаше с какво да го запълня то стомах. И първото ми нещо, което беше, е хляба. Много обичах да ям хляб. Яла съм по половин хляб. След това пък започна да ми се подува стомаха, защото ядях бял хляб. Разбрах, че не е този хляб, който трябва да ям, и започнах да ям черен хляб. Открих места в София, където се пекат черни хлябове, и бях контингент 4 години. Всеки ден ходих и си купувах хляб, и хлябът ми заместваше всъщност месото. Така че съвсем не е лесно, нали, за някои хора, т.е. включая за мен, от собствен опит казвам, тази голяма стъпка, дори когато им се наложи по медицински причини, т.е. да го изстрадат, за да го получат. Затова за мен в стълбичката на осъзнатото хранене преминаването от месоядство към вегетарианство беше много голямо стъпало. Следват едни по-малки стъпалца, които са към различните форми на веганство и там изключване на яйца и така нататък. Това вече е песен. Значи това не е толкова страшно, аз така го усетих, защото всъщност вече организмът е подготвен и наистина млечните произведения и продукти не са толкова проблем. Дори тук сме си правили доста експерименти в Идеявита. Имало седмици, когато сме готвили абсолютно вегански храни и на хората не им е правило никакво впечатление. Дори мусаките, имаме такива вегетарианска мусака, различни такива с залитки, които преди сме ги правили с яйца. И сега ги правим с лимецово брашно. Само някой път сложим така за отцветяване куркума. Тя придава един такъв хубав жълт цвят, както беше на фантазията днеска, нали? И те хората си мислят, че са яйца, а всъщност не. Това е една типична такава веганска заливка с лимец. И като се запече така количката отгоре, става супер много вкусно. И всъщност много хора дори не разбират, че едат вегански неща. И те им харесват и са им толкова приятни и вкусни. Така че веганството не е никакъв проблем. И след това идва за мен едно също много голямо стъпало, което е суровоядството. Аз от миналата година започнах да експериментирам в тази насока. И то защото разбрах, че то ми действа много добре, не само на физическо ниво, но и на психическо. Тук вече да свържем, както беше темата на днешния семинар, здравословното хранене и пътят. Това нещо е много важно. Аз толкова се зарадвах, когато Калоян ми го сподели, че този път ще си говорим за храненето, но не само за храненето и за пътят. Направо се почувствах изцяло в своя води, защото експериментирам в това направление от миналата година. И сега ще ви споделя моите тайни. Те, някои са така, нали, опити успешни, други неуспешни, но това е само в дуализма. Всичко е успешно. Така, значи на определено ниво от развитието на човек, на човешката душа в този живот, в който сме в момента, идват едни такива обстоятелства и такива неща, когато трябва да направиш стъпка, която много добре се осъзнал предварително.
За мен веганството е точно такава предварително осъзната стъпка на душата ми. Значи аз, експериментирайки много с физическото си тяло през живота, вече много неща съм научила. Знам какво мога, какво не мога. Била съм с 15 кг по-тежка от сега, с 10 кг по-слаба. Пробвала съм какво ли не, все пак аз съм на 50 плюс години. Държа ли това нещо да отбележа? Сериозно? Да, сериозно, мога да ви покажа лична карта. Така че съм имала доста време да експериментирам с тялото си под различни форми. И вече в един момент съм осъзнала, че някои неща ми помагат не само на физическо ниво, но ми помагат и на ниво душа. И съм си взела решението да се вървя по пътя на душата и някак си физическото тяло, така ако може да следва, нали, този другия път, защото смятам, че пътя на душата е най-важен. И затова сега за веган, за суровоядството. Първият ми опит беше, реших да отида в Жеравна на гости на Калоян и си казвам, той е суровоядец, значи там ще пробвам няколко дни да видя как ми действа, така с помощ от приятел. И след това, като се върна в София, нали, ако мога да задържа това нещо, ще е добре. Ако не, ще пробвам някой друг път пак. Отивам на гости на Калоян, той не знае, но той само чува това. Отивам на гости на Калоян и там имаше различни хора, които едни ядяха манджи, нали, други така. Калоян е без сурови неща. Викам, аз съм от суровоядците, ще ям с Калоян. И ям там 3 дни. Буквално беше много добре. Аз не очаквах, нали, че всъщност толкова бързо ще се приспособя. Дори не очаквах, че на физическо ниво стомаха ми, който не е консумирал, нали, толкова неща сурови, ще се приспособи и аз няма да усещам, не само, че не усещам глад, ами някак си се усещам много добре тялото. И имахме там едни ритуали, които всъщност ми показаха и нещо друго, че даже някой път не се нуждае човек и от храна. Значи, представете си, заставате един срещу друг с едно същество, което ви е така доста любимо, в едно прекрасно настроение, сервирате си пред вас едни хубави неща за ядене и си казвате една молитва. Нали, първо си казвате молитва, благодарности, затваряте си очите и като си отворите очите, се оказва, че просто не сте гладни. Не знам, някой случило ли му се такова нещо? Да. Иначе то какво? 3 дни така беше супер. Значи през тия 3 дни по принцип забелязах, че и ума ми някак си работеше по друг начин. Проясняваха ми се доста неща, получавах едни идеи за много други. И другото, което беше, че успяваше една такава много хубава творческа енергия да ме осеня от някъде, защото постоянно имаха някакви неща в ритми и написах няколко стихотворения. Така че това със суровоядството била голяма работа. Обаче като се върнах в София, всъщност се оказа, че не е толкова просто, защото първо беше зима. И като е зима, топлината е много важно нещо. Значи оказа се, че аз по принцип, минавайки на такава сурова храна, губя много топлина, губя много енергия и тази енергия няма откъде да си я набавям. Сега, ако срещу вас седи едно слънчево същество и правите някакъв зимен обмен, нали, то е ясно, че тази топлина идва от друго място и не е необходимо толкова много да я търсим от храната.
Обаче, когато си сам и около теб другите се хранят за други неща, и изобщо и средата е такава, нали, в града и така нататък, като ми изброявам, вие много добре знаете, а тази топлина просто няма откъде да дойде. На мен специално много ми липсваше това нещо и аз не успях, нали, да задържа този начин на хранене. На чисто физиологично ниво трябваше да вкарвам, примерно, някакви топли супи, нали, някакви такива ястия, които да ми създават някакъв източник, да бъдат някакъв източник на топлина в тялото. След това, като се поразробих малко да прочета и като поговорих с други хора, които са така суровояци от доста време, се оказа наистина, че това е един проблем. Проблемът с топлината. Значи първото нещо, което се идва вече като препоръка е, ако някой реши да започне суровоядство, да експериментира, защото суровоядството се започва така първо като експерименти, нали, ще значи трудно, голямо стъпалото. Освен ако не са си дошли хората, нали, вече готови, но аз специално не съм, а мисля, че и доста от други хора не са. Така че е добре да се започне, когато навън е топло, за да нямаме тази липса на топлина и да се чудим откъде да я вземаме. И да си нарушаваме, нали, да си променяме решенията, да си нарушаваме това, което сме започнали. Сега, научих и други неща, пак във връзка с пътят на душата и с тази топлина. Когато си готова в съзнанието си, и тръгнеш да преминаваш на такава храна, на определено ниво ти се отваря в тялото. Аз не знам какво точно е и дори тези, които ми го споделиха, всъщност не можеха много добре да ми го обяснят, но да го приемам, че някакъв като център, енергиен или някакъв нов орган, нямам представа, който всъщност оттам започва да излъчва топлина. И тази топлина вече помага на теб да не са ти нужни външни източници на топлина, за да поддържаш тази енергия, която ти е необходима за процесите, които ти се случват в собственото тяло. Аз това нещо го усещах на няколко моменти, обаче при мен не се получи трайно, просто защото аз не успях да задържа, може би, достатъчно дълго време този начин на хранене. И то от една страна, нали, защото беше много студено, а от друга страна дори това, че се чувствах някакси сама и изолирана. И втората ми препоръка е, когато започвате да минавате към суровоядство, да си намерите един такъв приятел, човек, който вече е такъв, и да бъдете някъде близо до него, за да можете да получавате тази подкрепа, която е много важна. Това е още, нали, един призив за това да се търсим и да си помагаме, споделяйки и правяйки нещата заедно. Така, другото, което разбрах е, значи аз най-дълго, някъде около 10 дни съм била на сурова храна през различни периоди и след това се връщам. Като в момента се опитвам едно от яденетата да ми бъде изцяло сурово и другото вече, ако го има, да бъде с нещо така готвено. Все пак трябва да опитвам тези манджи, които ги готвя, нали, разбирате. Тази отговорност, която имам към хората, не ми дава сърце. Аз да живея двоен живот, смисъл да готвя нещо с любов за хората, а пък аз да не го ям, това в момента няма как да се случи. Така че за това в момента така експериментирам. Известно време съм изцяло, известно време съм наполовина. Разбрах и нещо друго, че
Ако човек не е готов психически и в съзнанието си да се раздели с тази храна, която е употребявала, това означава и не само с храната, но и с много неща от навиците, от предишния си начин на живот и да направи една така по-голяма трансформация, няма да може да стане суровоядец. Аз поне това за себе си разбрах, защото се получава и нещо такова, че започвайки да ядеш сурова храна и отваряйки си съзнанието и започвайки, нали, тази нова енергия допълнително да се вкарва в тебе, ти толкова много се изчистваш, че повишавайки вибрациите на телата си, на енергийните си тела, ти започваш като че ли да се отлепяш от околния свят, да се дистанцираш и околния свят не ти го позволява толкова лесно. И най-вече това се разбира с близките. Значи хората около теб някакси инстинктивно, може би на ниво душа, усещат, че те могат да те загубят под някаква форма и се вкопчват в теб буквално като някакви гръбливи птици и започват така да те провокират, така да те, как да кажа, буквално издърпват, нали, да се върнеш обратно, че наистина е доста голямо предизвикателство ти в този момент да разбереш дали наистина това е твоят път, дали това в момента е твоят път, защото това е пътя, така или иначе, за всички нас, но дали в този момент това е твоят път, защото все пак знаете, че ние имаме кармични взаимоотношения с всички тези близки, които са около нас и имаме и така отговорности и задачки за решаване и когато започнем да експериментираме вече с суровоядството, енергиите по такъв начин, нали, ни изчистват и ни влияят и ние влияем съответно на околните около нас и на пространството, че е много отговорно и много важно ти да си наясно дали това е момента да отлепиш, както, нали, аз така го наричам, да загърбиш всичко и да тръгнеш напред. Защото наистина това означава понякога и може би в по-голяма част от случаите смяна дори и на хората, с които си. Буквално, значи, аз имам семейство, нали знаете, много хора така, от семейството един тръгва много смело напред по пътя си и ако наистина той не си е решил досегашните кармични взаимоотношения, не си е решил задачките, за които е дошъл с тези хора, с които досега е живял, просто не го пускат да преминава на следващото ниво. И всъщност за мен се оказа, че в този момент аз имам още задачки за решаване. И затова не мога така, нали, да тръгна и да стана суровоядец. Не защото не ми харесва, напротив, много ми харесва. И така вътрешно душата ми го желае и се чувства много добре укрилена и в пълнотата си. Обаче все още имам да върша работа и с хората около мен и в света, в който съм в момента и затова моментът е точно такъв. Така че това ви го споделям, за да знаете какви неща могат да ви се случат. Не е задължително. Ето тук споделяха хора преди мен, че много лесно, нали, се стават, им се получават нещата, но аз мисля, че моят път е някакси пътя на много по-голяма част от хората. Поне такова усещане инстинктивно имам. Защото аз доста късно, на 40 годишна възраст, осъзнах нещата. Нали? Получи се това осъзнаване. При мен някои го получават на 20, други на 30, нали, различно е. И все пак, когато го получиш това нещо, когато дойде осъзнаването на душата,
колкото по така голяма биологична възраст, нали, се получи, толкова и бавно и по-постепенно трябва човек да експериментира с себе си и по-осъзнато да си прави изборите, защото наистина понякога може би се оказва, че нямаме време чак толкова много да грешим. Аз поне за себе си така съм, такъв извод съм достигнала. Нали, няма представа колко ще живея. Аз нямам проблем и 150 години да живея и повече. Нали, това не ми е проблем. Знам какво ще правя. Има работа и за повече. Въпросът е, че поне за себе си съм решила, че колкото по-отговорно си взимам решенията на ниво душа, толкова по-добре. Поне за сега. Така, другата ми... Това бяха някои от тайните, които ви споделих. Другото нещо, за което исках... Имам още малко време. Стефи ми взе 5 минути. Другото нещо, за което исках да ви споделя, тук се нахвърляха, няколко пъти стана въпрос за зависимостите. Аз имам много голям опит в това. И то особено от зависимостите от храни. Значи, другите зависимости, не знам, не съм пила алкохол, не съм пушила никога и така нататък, нито пък наркотици, но пък за храната мога да напиша тонове. И то още от ранна детска възраст, защото сега осъзнавам, това е било от липса на любов. И затова исках да ви споделя няколко неща за любовта. Значи, зависимостите, според мен, и особено и тези хранителните, са много свързани с любовта. То всичко е свързано с любовта, защото това е единственият смисъл, нали, за всички светове, не само за физическия. Но когато се пристрастяваме към храна, наистина това е, защото ми липсва любов. Това вече много пъти го осъзнавам и дори се хващам точно в моментите, когато го правя, защото аз все още го правя, нали, толкова лесно не може човек да изчисти нещата. В момента, в който го правя, дори разбирам какво точно от любовта ми липсва. Знаете ли колко е интересно? Много интересно. Но въпреки всичко, понякога съзнателно се поддавам, за да ми е радостно. Нали все пак радостта е другото нещо, което трябва да изпитваме. Любов и радост, толкова друго не става. Но е важно. Опитайте се, нали, да си помислите, примерно, защо обичате някои храни повече от други. Да проучите какво дават тези храни на тялото ви, да видите, че наистина е така. Дори и моментите, които, нали, споделих, че съм била 15 кг по-тежка, тогава най-много ми е липсвало любов. А когато бях пък 10 кг по-лека, т.е. бях много измършавяла, тогава пък вече толкова ми липсваше любов, че всъщност не виждат смисъл да оставам на този. Просто бях решила, че в този свят, в който няма любов, аз нямам място. Така че любовта е много важно нещо. А има и друго нещо, че това, което ви споделих с гостуването ми в Жаревна, когато пък има любов, храна не ни е нужна. Тогава се храним наистина с любовта, защото ние сме енергия и това е една най-високо вибрационната енергия, така че по-калорична от любовта друга храна аз не знам. Така, сега искам да ви прочета едно стихотворение, което се нарича Облян с обич свят,
Защото днес наистина ми е много радостно. Здравей. Жоро влиза в момента, в който иска да ви кажа, че ми е много радостно, още от сутринта, че сме всички тук заедно и защото наистина днес се събрахме много любими същества на едно място. С някои може да не се познаваме на физическо ниво, може да се виждаме за първи път, но с душите сме отдавна познати, така че наистина още един път ви благодаря, че сте тук. Аз много се радвам, че съм с вас и цял ден ми беше просто прекрасно и затова искам да споделя точно това стихотворение «Облян с обич свят», защото вие днес обляхте мой свят с обич. Моят свят е доста по-различен след толкова с радост и любов. Обичам те. Обичам ви. Обичам. Предавайте нататък този зов. Не ще да има мъка на земята, разплакани и молещи очи, а светлина ще грее в сърцата и всеки своя храм ще сътвори. Заливайте света с обич, мили хора, и песента сама ще зазвучи и ще оглася всеки Божи ден простора в едно със светлите очи. Молете се за всичко да се случи тъй както е решил Творецът наш и всеки своя дар да си получи. Дори да не е бил на Белинташ. Много ви благодаря наистина за това прекрасно преживяване. Благодаря.